Как ФМИ 8 ще се състои на 16, 17 и 18 декември, а повече за темата, какво ще се случва и какво да очаквате, стигнахме пред деканата, Наско ще излезе и ще ви разкаже повече. Здрасти, темата на следващия хакатон ще бъде Hack for Data и основното, което ще се занимаваме, ще бъде да обработваме данни и информация. За никого не е тайна, че през 2016 вече потока от информация, който получаваме, е страхотен, непрекъснато се увеличава. И то не просто като количество, но можем да следим всякакви работи. Човек може да получи информация от колата, докато се движи, може да има лента на ръката си, която казва колко му е пулса, примерно, или кръвното налягане, може да следиш печката или пералната вкъщи. Така че човек може да направи страшно готини работи и стига да има желание и да му е интересно. Затова, ако темата ти харесва, заповядай на 16, 17 и 18 декември на следващия хакатон. И няма значение дали учиш в ФМИ или от другаде, достатъчно да искаш да се забавляваш и ако това е така, добре си дошъл.